Вие видяхте, че постигнахме добър резултат турнирен, както в тая година е в формат с 2 мача за една елиминация. И в момента се възстановяваме, за да може в събота да ни очаква доста тежък мач с Славия, и не само поради противника, но и поради това, че терена не е в условия като нашите. И това е. Казах, доволен съм от футболисти, че имаха желание. От доста време исках, когато и за да играят, на моменти да изпитват удоволствие, и го направиха, но мисля, че можем да сме още по-внимателни при боравенето с топката, защото създадохме сами няколко ситуации за гол, които ако бяха влезнали, резултата нямаше да е такъв. Това е добре, че създавахме и други положения, които трябваше да реализираме, но казах, първо важното е желанието. Желанието да играеш с топката. Един футболист, който има топката, да има много опции да изиграе ситуацията, както и създавахме на всеки един футболист топка такива опции. Да се създават ситуации, естествено не сме роботи, за да може да се вкарат всички, така че съм доволен от футболистите. Дарик. Господин Илиев, какво е състоянието на Базил де Карвалho, който принудително сменихте в началото на матча? Каква е неговата контузия? Видяхте, че и той, и вратаря получиха удари, мисля, в главата, и в моментите, в които веднага след контузията не можеше да вижда добре, затова го заменихме. Сега е по-добре в съблеканата, но знаете, че след контузия 24 часа като минат, тогава не могат да се правят заключения колко и каква е тежестта на контузията. Първото време до втора, трета минута, когато за първи път имаше някаква атака към нашите вратари, го правиха. След това имаше един период от 10-15 минути, където искаме да държим топката, което казах, че е турнирен матч, трябва да направим чист резултат. Но това държение на топката да държахме в краката си, ни пресираха и ни отнемаха, така че трябваше да се движи топката, както и второто по време на много моменти. Но доволен съм, че имаше атаки по фланговете, и доволен съм, че си пресирахме веднага след загуба на топката, но аз и футболистите знаем, че можем това да го правим в още по-дълги периоди от матча. Това е, че създаваме 2-3 ситуации, които имаха гости, или повече 3-4, които можеха да отбележат, ги създавахме сами. И паса на Пламен, и други неща при изнасянето. Така че тези грешки трябва да ги изчистим. Естествено няма безгрешни хора, но там при изнасянето не трябва да се греши. В последната фаза, последните 30 метра, там всеки може да импровизира и да направи грешка. Така че от това съм недоволен, и което казах преди малко на колегата, че имаме такъв период след 25 минута първото по време, като да продължим да си подаваме топката, да върви, да се движим, само това. И почнахме всеки на този терен, който е бърз и трудно се борави с топката, да почваме да играем с пети, с външни, и оттам станаха няколко 10-15 минути, в които не стояхме добре. Особено матч с Славия ни е много важен, така че искам да го изиграем поне със същото желание и освободеност до някъде в главата от евентуален неуспех. Тъй като и вие бяхте свидетели, след Лига Европа имахме така доста затормозяване в отбора, и се играеше не малко, а изключително концентрирано, да не загубим точки, и това ограничава до някъде мисленето и играта на футболистите. Виждате, че последните мачове малко се поосвободиха, тая мисъл в главата, играят по-освободено, играят за футбола, нещата се получават. Така че тези са нещата, които ги искаме. А това дали са по-постоянни, като виждат, че могат да ги правят нещата, и то лесно, в смисъл без голямо напрежение, с елементарно, казах, пасове и придвижване, но надявам се да сме по-добре. Дъсти се справя добре, тъй като има коментари, че някои футболисти или повечето футболисти не са за Левски. Дъсти при нас нямаше до сега гол и вкарал 4 гола. Първенството има и асистенции, така че дали са дигнали футболистите при нас нивото или са го свалили, или може да коментирате за Нуно Пинто. Трябва да кажа, че говорим с него и работим в тази насока, че трябва да е по-агресивен в дефанзивен план. Дефанзивен и казахте вече. Така че виждате днеска игра срещу него Миро Манолов, който е известен че има много добра физика и добре играе тяло в тяло, мощен футболист. Така че ще се справи до някъде, но знае, че има много резерви в този аспект. За Нуно Пинто говоря.